Езикът като жив организъм е една история на 100 години с главни герои, буквите и политиците. В края на 19 век определен кръг български езиковеди, стремящи се към демократизация, започват курс към опростяване на правописа. Основното им искане е премахването на буквата Яд, 32-та от азбуката, и замяната й с Я или Е, според правоговорните правила. От началото на 20 век въпросът силно започва да се политизира и левите активисти и политици започват да разглеждат буквата като символ на отчуждението на интелигенцията от масите и започват да настояват за пълното й изхвърляне от азбуката. На 1 юли 1921 година това е направено с правописната реформа на Стоян Умърчевски, който бил министър на просвещението в правителството на БЗНС. Промяната е посрещната с неодобрение и е приета като изкуствено отделяне на българския книжовен език от македонските диалекти. Точката пък е сложена през 1945 година, когато дошлото след преврат правителство прави своя реформа, която изхвърля категорично двойното Е от азбуката, а на нейно място въвежда в употреба така нареченото Ятово правило. Хвърляме слънчев лъч и към един от най-новите празници в България, познат още като празник на хипитата или джулай. Името му подсказва, че отбелязва изгрева на 1 юли, но подготовката започва още с залеза на предходния ден. Хората се събират традиционно на морския бряг, където цяла нощ очакват изгрева под звуците на китара в добра компания с много веселие и питие в ръка. Символиката пък е пряко свързана с песента на рок-групата Uriah Heep, носеща името July Morning, а тя пък е вдъхновена от романа на Чарлз Дикенс Дейвид Копърфилд. И още интересни факти. Интродукцията към парчето, която се изпълнява на орган, се използва много често вместо сватбен марш в много страни по света. В България пък легендата разказва за войник, който бил цяла нощ на поза в казармата си и си дал обещание, че никога няма да посреща празника сам. И така, до първото отбелязване на вълнолома във Варна, когато се събрали десетина души с касетофони, китари, бира и добро настроение. And the road of my...